Здравейте! Днес ще плетем тези необичайни вертикални пътечки с много интересна структура в лицевата част. Плетката е от моята серия Шевиот и е далечен роднина на ето тази плетка. Информация за която ще ви оставя на този линк. Изплетената с нея дреха ще е достатъчно еластична, за да бъде удобна за носене и достатъчно стегната, за да не се отпуска. Схемата е от 4 примки и само 2 реда. Започваме. Първият ред е от опаковата страна. Лицева разделител. Следват трите бримки на пътечката. Първата изплитаме опаково и правим наметка отгоре надолу. Под втората, един ред надолу, изваждаме дълга бримка и я сваляме. Тук правим наметка отдолу нагоре и изплитаме третата опаково. Повтаряме. Разделител, първа опакова, наметка, изваждаме, втората я сваляме, наметка отдолу нагоре, опакова. И отново лицева, опакова, наметка, изваждаме бримка, сваляме, наметка отдолу нагоре, опакова. И продължаваме така до края на реда. Наметките в предходния ред са задължителни да се правят така, за да се получи обръщане на бримките, подготвени за втория ред. Тук първите две, които са бримка и наметка, се изплитат лицево за предната стена. Вторите две лицево за задната стена. Третите две лицево за задната. И се получава точно тази структура, за която ви говоря. Една опакова, две лицево за предната, две лицево за задната, две лицево за задната, опакова, две лицево за предната, две лицево за задната, две лицево за задната. И така до края на реда. Тези вертикални пътечки са интересни с структурата на лицевата си част. Плетат се само с 2 реда и са подходящи за лятно и за зимно приложение. Горещо ви ги препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!